Здравейте! Аз съм доктор Клара Бълчева и работя в 11-ти диагностично-консултативен център в град София. Темата, по която ще беседваме днес, е как можем да се заразим с човешки папиломен вирус. Човешките папиломни вируси атакуват епителните клетки и лигавиците на човешкото тяло. Те са представители на вирусната фамилия папиломавириди. Изградени са от двойно верижна ДНК, заградена с белтъчна обвивка, имат големина около 55 нанометра. Разделят се на генотипове, а не на серотипове, както повечето вируси. Идентифицирани са над 100 различни типа човешки папиломен вирус с специфично въздействие върху тъканите на човешкото тяло. Много важни са 40 от тях, които се разпространяват при сексуален контакт и инфектират гениталната област. Голяма част от тези типове могат да не предизвикат симптоми. Други обаче се пренасят чрез физически контакт, най-често чрез допир, могат да доведат до оформяне на брадавици и лиши, както и да предизвикат опасни злокачествени заболявания. Хостоприемникът на човешкия папиломен вирус е строго специфичен. Това е епителната клетка. Папиломните вируси предизвикват инфекции във вътрешните слоеве на базалните на епитела. След инфекция, епителните клетки, които нормално не се делят, стават активни. Това може да доведе до нарушение на и деструкция на епителната тъкан, до лезия и нейното унищожаване. Вирусът бързо прониква в ядрото на заразената клетка, интегрира се в клетъчната ДНК. Някои разновидности на човешкия папиломен вирус водят до образуване на брадавици, които представляват доброкачествени разраствания на повърхностния слой на кожата. Видът на брадавицата зависи от мястото, на което тя расте. Обикновено брадавиците са срещат най-често при деца и подрастващи. Те са надигнати над кожата, имат характерния вид на кърфиол, най-често се наблюдават по ръце, стъпала, лице, лакти, ходила. Цветът им може да е телесен или кафеникав, да са плоски или надигнати. Островърхите брадавици по долната част на ходилото, така наречените коткоши трени, имат тъмен център. Те врастват дълбоко навътре в кожата, могат да предизвикат болка при ходене. Молуските пък представляват малки възелчета с длъбнатина по средата. Ако се натиснат, изтича белезникава течност, в която се съдържат човешките папиломни вируси и бързо се разпространяват. Брадавиците възникват след заразяване. Това може да стане при директен контакт с засегнат човек, но също и в плувни басейни, сауни, хотелски стаи. При малки наранявания на кожата или когато тя е влажна и умекнала, вирусите проникват бързо и лесно в нея. Затова, за да се предпазим от тези типове на човешки папиломен вирус, трябва да спазваме за нас и нашите деца строга лична хигиена, бързо подсушаване с индивидуални хавли, ползване, да не се ходи боси в хотелските стаи, в сауни и басейни. Съвременната медицина лекува брадавиците чрез замразяване с течен азот, чрез електрокоагулация, по хирургичен път, когато те са много големи, или с специални мазила, когато са малки. В никакъв случай обаче не трябва сами да изрязвате брадавиците, понеже по този начин може да доведете до ново инфектиране. Най-голям клиничен интерес обаче представляват 40-те типа на човешки папиломен вирус, придаващи се по полов път и причиняващи най-честите генитални инфекции. Ролята на човешките папиломни вируси като причинители на цервикалния карцином на рака на маточната шийка е доказана през 80-те години на миналия век от изтъкнатия учен професор Цурхаузен, който заедно с своите сътрудници идентифицира 16-ти и 18-ти тип на човешки папиломен вирус в туморна маса от жена, с което окончателно потвърждава своята хипотеза и през 2008 година той и екипът му печелят Нобеловата награда за медицина. Гениталните HPV типове се разделят според, класифицират се според епидемиологичната им връзка с рака на маточната шийка. Срещат се обаче и други форми на заразяване, като
око, гърло, пикочен вихрово, бял дроб. Гениталната HPV инфекция се предава основно при генитален контакт, най-често чрез полов акт. Във всички проучвания за разпространение на заболеваемостта на човешки папиломен вирус обаче, огромно значение има степента на сексуалната активност, измерена най-вече с броя на сексуалните партньори, през живота и по-настоящем за даден период от него. Предаването на човешкия папиломен вирус обаче е възможно и не само чрез традиционен сексуален акт, а и чрез други видове генитален контакт без пенетрация, без проникване, като орално-генитален, мануално-генитален, генито-генитален. Въпреки, че е по-малка тяхната роля при заразяване с човешки папиломен вирус, това е напълно възможно и за това ролята на презервативите за предпазване от инфекция с човешки папиломен вирус не винаги е на 100%. Допълнителните рискови фактори за жените включват, разбира се, и социалното поведение на партньора и имунния им статус. По-рядко гениталната инфекция, както посочихме, може да се предаде и по несексуален път. Несексуалните пътища са предаване на HPV инфекция чрез от майката на новороденото дете. Инфекции, гениталните HPV типове се разделят на нискорискови и високорискови. Нискорисковите най-често причиняват доброкачествени, нискостепенни лезии на цервикалния епител и аногенитални брадавици. Всички аногенитални брадавици се причиняват в 90% от типове, които са 6 и 11 от нискорисковите типове. Средното време за развитие на нови аногенитални кондиломи, така се наричат гениталните брадавици, след инфекция с HPV 6 и 11 е около 2-3 месеца. Но не всички хора, които са заразени, развиват кондиломи. Някои от тях са само здрави носители. От друга страна, високорисковите, онкогенните типове, канцерогенните, са общо 15. Те са свързани най-вече с развитието на цервикален карцином, с рак на маточната шийка и се установяват в 99,7% от случаите. Най-голям дял сред тях имат 16 и 18, които са причинители на рак на маточната шийка в Европа на повече от 71,5%. Те са следвани от HPV 45, 31, 33. С тези общо 5 типа са свързани около 80% от заболяванията на рак на маточната шийка. Онкогенните типове 16 и 18 причиняват и голяма част от 40 до 90% от аногениталния рак при мъжете и жените, както и случаите на орофарингиален рак и на вагинален. Коя е причината, за да се стигне до рак? Персистиращата инфекция с онкогенни типове на човешки папиломен вирус е задължителен причинен фактор за развитие на цервикален карцином. Рискът от персистиране и прогресиране към от преканцероза, което е цервикална интраепителиална неоплазия, ЦИН 1 и 2 и 3, и рака на маточната шийка варира според типа на човешкия папиломен вирус. Като HPV 16 са с най-висок онкогенен потенциал. Гениталната HPV инфекция е най-честата полово предавана вирусна инфекция с висока заразяемост сред сексуално активните жени. Над 75-80% съществува пожизнен риск от заразяване на жените. На практика почти всяка жена прекарва една или повече няколко инфекции от HPV наскоро, най-интензивно е наскоро след сексуалния дебют, като рискът нараства при по-голем брой сексуални партньори общо и за конкретния период. Освен ефективното предаване, за широкото разпространение допринасят
известните особености на имунитета при инфекциите от човешки папиломен вирус, които протичат до голяма степен скрито от имунната система на макроорганизма. Само при 50 до 60% се установяват серумни антитела при заразяване. Лезиите са с локален характер. Те остават ограничени на ниво кожен и лигавичен епител. Имунният отговор при естествена инфекция, при естествено заразяване е типово специфичен. То обаче не винаги има протективен характер. Тоест, при заразяване не се изгражда защита. Тоест, първичната инфекция не е последвана от изграждане на стабилен имунитет. Жената не е предпазена от повторно заразяване с същия или друг тип на човешкият папиломен вирус. При нелекувани жени периодът на инфектирането и развитието на рак на маточната шийка се измерва с десетилетия, обикновено 20-30 години. Рискът от HPV инфекция и свързаните с нея предракови изменения и рак на маточната шийка е реален през целия период на жената. По-голяма част от цервикалните HPV инфекции са временни, те преминават без цитологични промени и клинична симптоматика. Тоест, в 80% от случаите можем да имаме самоизчистване. В 20% от тях обаче инфекцията не завършва с оздравяване, няма самоизчистване, а напредва инфекцията бавно, стъпаловидно, от нискоклетъчна към високостепенна цервикална неоплазия, към интензивен, инвазивен карцином и рак на маточната шийка. Тъй като честотата на HPV инфекцията е най-висока в първите 3 години след сексуалния дебют, т.е. засегната е най-често възрастта между 16 и 20 години. Най-засегнати от рак на маточната шийка с тази давност 20-30 години са жените над 30 годишна възраст, над 40 години, над 50 годишна възраст също. Много рядко могат да се наблюдават заболяване от рак на маточната шийка преди 30 годишна възраст на жената. Гениталните брадавици, това са венерическите брадавици, на латински са кондиломата акумината, са хронично инфекциозно заболяване. Те в началото са малки разраствания, които се групират и се сливат, понякога изчезват, както говорихме, без всякакво лечение. В други случаи могат обаче да имат гигантски размери. Нищо не може да предскаже дали ще се развият брадавиците или тези кондиломи, или ще изчезнат. Проболедуването от венерически брадавици, самоизлекуването, самоизчистването, не предпазва от повторно заразяване. Човешкият папиломен вирус се свързва и в 90% с аналните карциноми. Жени с висок риск за анален карцином обаче има връзка. Са тези, които имат високостепенни цервикални лезии и цервикални или карциноми на вулвата. Те се развиват обикновено при жени над 65 години. Мъже, имащи сексуални контакти с мъже и хора с инфекции от човешки папиломен вирус, също са с повишен риск от развитие на анален карцином. Тъй като множеството инфекции HPV са преходни, безсимптомни, 70% от тях могат да преминат за една година, до 90 за 2 години. Средната продължителност на нова инфекция с генитални брадавици е около 8 месеца. Продължителната инфекция с високостепенни, високорискови типове на човешки папиломен вирус обаче, тези, за които говорихме, че причиняват брадавици най-често, са 6 и 11, а другите 5 типа, за които са високорискови за развитие на канцерогенеза, са 16, 18, 31, 33, 56, 45.
Продължителната инфекция с тези високорискови типове на човешки папиломен вирус е най-важният рисков фактор за цервикални предракови заболявания, а също и за инвазивен цервикален карцином. Като най-онкогенен е HPV 16. Времето между началната HPV инфекция и цервикалния рак, както установихме, се изразява с десетилетия. За нас е важно да разберем как ще се заразим. Това е днешната ни тема. Гениталните предавици се предават от човек на човек. Те са с много висок контагиозен индекс. Разпространяват се по време на орален, генитален или анален секс с заразен партньор. 70% от хората, които са имали контакт с партньор с генитални брадавици, развиват и те генитални брадавици в период от няколко седмици до 5-6 до 8 месеца. Важно е да се знае обаче, че много хора имат генитална инфекция с човешки папиломен вирус, без да имат генитални брадавици. От тук, т.е. човека не знае, че е заразен. И разбира се, неговото поведение е като на здрав човек. Заразяване на новородените може да се получи също от брадавиците на гениталите на майката. В този случай инфекцията се проявява в първите няколко месеца от раждане, обикновено засяга областта на гърлото, фарингеална или ларингеална папиломатоза. Развитието на генитални брадавици обаче от деца в по-късен период е свързано с сексуално насилие. Кое е най-важно за нас да знаем? Как ние да знаем, че сме болни? Жените трябва да спазват стриктно това да се явяват на профилактичен преглед при гинеколог поне веднъж годишно. И той да поставя клиничната диагноза, има ли кондиломи или няма, и предлага как да се лекуват те. Но по-важно е да се проведе цитонамаска, чрез която се поставя диагнозата на степента на нарушена на морфология, т.е. наличието на кой луцити може да покаже, че има степен на замърсяване на цитонамаската. Редно е и да има съмнение за. Всъщност доказват се цервикалната интраепителиална неоплазия, ЦИН-1, 2, 3 или преканцерозите или рак на маточната шийка. Кой обаче дава най-точната диагноза? Това е определянето на типа на човешкия папиломен вирус. Типизирането на вируса има много голямо отношение не само към диагнозата на заболяването, но и към прогнозата на заболяването. Защото цитологичните и хистологични изследвания осигуряват индиректни доказателства за вероятно наличие на инфекция, но не позволяват да се идентифицират типовете на човешкия папиломен вирус. Ефективното определяне на типовете се извършва чрез молекулярната вирусология. Това е най-честата техника за типизиране. Това е PCR реакцията, което е всъщност полимеразна верижна реакция. От изследваните клетки се извлича ДНК, в която се доказва присъствието на специфични за различните човешки папиломни вируси геномни фрагменти. Тоест ние доказваме геномните фрагменти. Тестът е с много висока чувствителност, позволява откриването дори само ако има 10 вирусни частици в изследвания материал. Но освен разграничаване на вирусните типове с висок и нисък онкогенен потенциал, изследването позволява и количествено определяне на инфекцията, т.е. измерване на вирусния товар. Напълно ефикасно лечение на гениталните брадавици липсва, защото тоталното ликвидиране на вируса е трудно, защото, както обяснихме, неговата ДНК е интегрирана в ядрото и на околните видимо здрави, но заразени клетки. Това е причината, поради която често се наблюдава рецидив на брадавиците.
няма начин да се предсказва дали те ще растат или ще изчезнат. Много голям е проблема с това, че в 99,7% вирусът, човешкият папиломен вирус и неговите най-високо рискови типове 16, 18, 31, 33, 45 са причина за развитие на цервикален карцином. Високата честота и неблагоприятната прогноза на цервикалния карцином, това е рака на маточната шийка, определят и неговото значение като тежък медико-социален проблем за, изобщо за съвременното обществено здравеопазване. Ежегодно в света се регистрират над 500 000 новозаболели жени. 250 000 смъртни случаи, т.е. половината от тях загиват. Как тогава? Не е важно само да знаем как можем да се заразим, а как можем да се предпазим от инфекция с човешкия папиломен вирус. И естествено се налага извода, че единственият начин от предпазване от заразяване с човешки папиломен вирус е избягването на директна среща с вируса. Това обаче на практика в съвременния живот не е възможно. Ако вие или вашият сексуален партньор има брадавици в кондиломи в областта на гениталиите, сексуалният контакт би трябвало да се избягва, докато те се излекуват. Използването на презервативи намалява, но не предпазва напълно, защото може да се осъществи контакт кожа с кожа. И за това ние трябва да предвидим какви са осложненията. Уточнихме типовете, които са етиологично свързани с рака на маточната шийка, а също и с рака на мъжките генитали, то те са следствие от осложнената инфекция човешки папиломен вирус с неговите високорискови канцерогенни типове. Най-неблагоприятна последица на осложнената инфекция при жените е рака на маточната шийка, който е най-чест на вулвата, най-често при жени над 65 годишна възраст, или ануса, а при мъжете рак на пениса, на ануса или на простатата. В този смисъл отново се връщаме на най-голямата и на смисъла на нашата лекция, че най-голямо значение имат периодичните профилактични прегледи при съответен специалист и навременното лечение. Сега обаче с развитието на медицината и стигна до най-високата степен на развитие, т.е. това е предпазването на жените от развитие на рак на маточната шийка, чрез провеждане на първична профилактика, която е хубаво да се проведе в по-ранна възраст, още в юношеска възраст, и последствие редовни вторична профилактика с провеждане на скрининг чрез цитонамаска. Защото според данните на Българския национален раков регистр, честотата на новооткритите случаи на рак на маточната шийка се увеличила почти трикратно. От 10 на 100 000 жени през 1981 година, почти тройно на 28,2 на 100 000 жени през 2007 година. Т.е. заболеваемостта е увеличена 3 пъти. Броя на новите заболявания, новорегистрирани за година, е от 1100 до 1200 жени годишно заболяват. А на смъртните случаи също е много тъжна статистиката от Националния раков регистр. Между 350 и 400 жени загиват. Това означава, че всеки ден в България една жена умира от рак на маточната шийка и се диагностицират 3 нови случаи на заболяването, при които не се знае каква ще бъде прогнозата. За да не се стигне до тук, е много важно да се предпазваме и
от всички изяви на инфекция с човешки папиломен вирус, но най-вече с тези случаи от инфекция с високи рискови типове, защото това е реално. То е в наши ръце и ние реално може да го извършиме. Затова моята цел е, ако е възможно, всяка жена, която попадне на тази лекция, да си зададе въпроса: кога си направих цитонамаска? И ако това не е извършено скоро, това тя да го направи. В България, точно по тази причина, е създадена през 2012 година национална програма за първична профилактика на рака на маточната шийка. Целевата група са 12-годишни момичета, защото не само такава е световната тенденция, но защо имунизираме тези момичета? Защото най-високата честота на инфектиране с високорискови типове на човешки папиломен вирус е в първите 3 години от началото на половия живот. Преди да бъдат заразени момичетата, преди сексуалния контакт, те се водят наивни по отношение на инфекция с човешки папиломен вирус. И е много важно, че имунизацията ще предотврати заразяването, не заболяването. Тя няма да допусне заразяване с HPV и естествено, че няма да има заболяване. Но тя ще предотврати заразяването, когато пикът на инфектиране е най-висок и така ще предпази детето в бъдеще от персистираща инфекция с високорисков тип на човешки папиломен вирус и развитие на рак на маточната шийка. Каква е другата причина да се препоръчва имунизиране в такава ранна възраст? При момичета от 10 до 14 години нивата на антитела като отговор към вакцинацията са 6 пъти по-високи при най-високорисковия тип HPV-16 и 3 пъти по-високи за HPV-18 в сравнение с тези при жени от 15 до 25 годишна възраст. Освен това, само в тази възрастова група, когато момичетата са наивни, т.е. те няма заразяване, те не са заразени, не са имали никакъв сексуален контакт и не са заразени, нямат заразяване с човешки папиломен вирус, тогава и ефективността на ваксините е много по-висока. Тя е над съдържащите се в ваксините типове 16 и 18. И двете ваксини съдържат високо защита срещу най-високорисковите типове ваксинални 16 и 18. Когато се имунизират момичета преди началото на полов живот, се осъществява кръстосана ефективност и за другите високорискови типове 31, 33, 56, 45. Много така искам в края на лекцията да спомена, че съм много доволна от високия за България обхват на така наречената препоръчителна, но заплащана от държавата, а не от пациентите, от родителите ваксина. За 2013 година са обхванати 12 000 момичета на 12 годишна възраст от целевата група. Целевата група обикновено се състои само от момичета на 12 годишна възраст, тази кохорта обхваща, като средното количество бебета, които се раждат в България, са горе-долу около 60 хиляди. Половината, около 30 хиляди, са момичета. Ние за 2013 година имаме обхванати 12 хиляди момичета, което означава 24% обхват за 2013 година. Една цифра, която не е крайната цел, далече е от крайната цел, 75% ваксинарен обхват, за да се създаде колективен имунитет. Но като начало тя е много добра. Ще спомена Румъния, при която
Началният обхват беше между 3 и 5%, при положение, че ваксината беше като задължителна. Така че моята цел е и тази да ви убедя, че е по-добре да предпазиме своите дъщери, племенници, своите внучки от такова страшно заболяване, като рака на маточната шийка. Сега ще отговоря на вашите въпроси. Първия въпрос ми е зададен от Илияна. Как да сме сигурни, че организмът ще се самоизчисти? Не можем да бъдем сигурни в това, че организмът ще се самоизчисти. В 80% организмът може да се самоизчисти. Но дори когато сме здрави в периода до 40 годишна възраст, ние не знаем дали носиме някакъв тип на човешкия папиломен вирус, бил той и високоонкогенен. Това можем да докажем с ДНК, нали, тест, но затова е хубаво ние да си спазваме профилактичните прегледи и да се явяваме на тях. Вторият въпрос ми е зададен от Първолета. Има ли значение има ли значение кога ще се постави ваксината? Тоест, детето дали трябва да е минала първата менструация, а то да е навършило 12 години и да няма менархи, да няма първа менструация? И има ли значение дали ние ще го имунизираме, когато той е в менструален цикъл? Менструацията няма никакво отношение към ваксината. Те са в някои държави, се провеждат и от 9 годишна възраст. Но нашият имунизационен календар и нашата национална програма е за 12 годишните момичета. Третият въпрос е от Стефка. Има ли други причинители, освен HPV за рака на маточната шийка и какъв процент? След като в 99,7% отговорен за рак на маточната шийка е човешкият папиломен вирус, друг причинител е малко вероятен. Много благодаря за вашето внимание!